Здравейте, приятели! Връщам се, защото думите ми от предишното видео още не са угаснали. И истината е, че колкото повече мисля, толкова повече гневът в мен се надига. Защото това, което започнахме, не е просто тема, това е рана. Рана, която човечеството само си отвори. От първото видео насам осъзнавам все повече. Човечеството не само, че не е готово за други светове, ние дори не сме готови за себе си. Където и да стъпим, носим едно и също – алчност, арогантност, претенции. Докато други светове биха се борили за живот, ние се борим за надмощие. Докато една цивилизация защитава дома си със сърце, ние нахлуваме с чиста жажда да притежаваме. И точно това ме разкъсва отвътре, че все още мислим, че сме върхът на еволюцията, а всъщност сме най-опасното доказателство как интелигентността без съвест се превръща в катастрофа. Говорих за това, че не сме заслужили Пандора. Сега го казвам още по-ясно. Ние не сме заслужили дори собствената си земя. Не уважавахме нея. Как ще уважим нещо по-велико? Не защитихме тук живота. Как ще пазим живот на друго място? Вярваме, че Вселената ни дължи контакт. Но истината е, че Вселената мълчи, защото гледа какво правим с чудесата, които вече сме получили. И може би това мълчание е защита. Защита за другите. Защита от нас. Аз не говоря от песимизъм. Говоря от болка. От гняв, който идва от това да виждаш как човечеството влиза във всеки свят с сила, не с душа. С огън, не с искреност. С машини, не с уважение. И за това продължавам тази тема. Защото тази история, тази война, това послание, те не са измислица. Те са предупреждение. И колкото повече мисля, толкова по-ярко ми блесва една истина. Човечеството не влиза в новите светове. Човечеството ги гази. Първо изпращаме машините, после изпращаме алчността, накрая изпращаме оправданията. Това винаги е редът. Винаги. Погледнете собствената ни история. Всеки път, когато видим земя, която не е наша, не протягаме ръка. Протягаме претенции. Това е наше. Тук има ресурси. Тук можем да построим още. Това са думите, от които започват всички катастрофи. Разрушаваме природата, после се чудим защо тя се обръща срещу нас. Разрушаваме култури, после се чудим защо расте омраза. Грабим бъдеще, после се чудим защо няма надежда. И когато стигнем до един свят като Пандора, няма да тръгнем бавно, няма да попитаме, няма да уважим. Ще влезем с пълната сила на нашата слепота, със същите машини, които унищожават и тук. Със същото чувство за превъзходство, което ни направи слепи за цената на собствената ни планета. Гневът в мен идва от това, че знам какъв би бил сценария. Красив свят, превърнат в ресурс невинни същества, превърнати в пречка хармония, превърната в терен за напредък. И после пак ще се чудим, защо ни мразят, защо се защитават. А отговорът е толкова очевиден, че боли, защото ние първи посегнахме. Отново, както винаги. И точно за това казвам, че това не е просто история. Това е предупреждение, вик, удар в лицето, който казва: ако не се промените, всеки свят ще ви бъде враг. Не защото те са опасни, а защото вие сте. И ако си мислите, че това е просто човешка грешка, не. Това е човешки навик. Навик да влизаме с бутушите първо, а с разума никога. Човечеството действа така, сякаш му е дадено право да бъде център на всичко. Сякаш Вселената е някакъв огромен шкаф, в който можем да си вземем каквото поискаме. Ако има живот, ще го изследваме. Ако има сила, ще го използваме. Ако има съпротива, ще го пречупим. И най-горчивото е, че не винаги тръгваме да унищожаваме нарочно. Понякога унищожаваме просто защото не мислим, защото бързаме, защото не чуваме, защото сърцето ни работи само като помпа, но не и като компас. И тогава хората казват:
Ние сме върховния вид. Върховни в какво? В унищожаването, в самозабравата, в това да оставяме след нас не наследство, а пепел. Пандора не ни плаши с чудеса. Плаши ни с факта, че тя притежава нещо, което ние отдавна изгубихме – способността да живееш без да властваш. И тук е истината, която никой не иска да чуе. Ние не завладяваме световете, защото те са по-слаби. Ние ги завладяваме, защото те са по-чисти. И чистото винаги става цел за поквара. И точно за това във всяка история, където има конфликт между нас и нещо по-добро, ние винаги сме страната, която носи бурята. Не защото сме силни, а защото сме неконтролирани. И ако има нещо, което наистина ме вбесява, то е това, че продължаваме да се наричаме цивилизация, а се държим като вид, който още не е разбрал какво значи да споделяш свят с други. Създаваме войни там, където може да има общуване. Създаваме страх там, където може да има връзка. Създаваме хаос там, където може да има мир. И не защото не можем по-добре, а защото не искаме, защото е по-лесно да разрушиш, отколкото да разбереш. По-лесно е да заплашиш, отколкото да оцениш. И това е причината Вселената да мълчи. Не защото е празна, а защото е предпазлива. Баща, който учи сина си да уважава живота, ще създаде човек, който няма да посегне първо с гняв. Баща, който му покаже какво значи чест, смирение, отговорност, ще остави след себе си не войник, а човек, способен да пази, не да превзема. Истинският напредък не е в това какво ще открием в космоса, а какво ще научим тук, в дома, в семейството, между баща и син, между тези, които ще наследят света след нас. Защото ако не ги научим на уважение, няма да имат свят, който да уважават.